Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs cerbères. В първата част от нашия запис представихме откъси от интервю с трима днешни анархисти, записали се като доброволци в украинската армия. Представихме коментари на Георги Константинов върху техните позиции и мотиви. В тази част ще си припомним каква е логическата позиция на анархистите спрямо войната. Трябва да започнем от това, че войната се води между армии на държави, а държавите обслужват интереса на управниците си. Следователно, армиите на държавите работят в интерес на управниците на държавите. Следователно, всяко сътрудничество с армията работи в интерес на управниците. Интересът на управниците противоречи на интереса на управляваните, т.е. на нашия интерес. Следователно, сътрудничеството с армията противоречи на нашия интерес. Ето защо, ако ние искаме да последваме своя интерес, ние трябва да използваме войната по друг начин. А именно, като ситуация, която поставя на изпитание оцеляването на една държава и властта на управниците. С развитието на войната бедните стават по-бедни, а някои богати стават още по-богати. Това изостря противоречията между тях и засилва борбата между управлявани и управляващи. Анархистите използват тази борба, за да унищожат институциите на държавата и да ги заменят с пряка демократична организация на обществото, да извършат социална революция. Затова с засилването на класовата борба ние се стремим да развием гражданска война срещу управляващите и да осъществим социалната революция. Искам да останем именно на логичната позиция, а не да влизаме в полемика за класическия анархизъм. Ако това е логичната анархистска позиция, доколко тази позиция е била реализирана от анархистите с техните действия и доколко не? Няма смисъл да коментираме за всички войни. Ако се вярва на бай Георги, изглежда, че Бакунин е бил последователен в тази си позиция поне в късните си години. Докато Франция губи войната с Прусия през 1871, въпреки напредналата си възраст, Бакунин лично отива в Лион в неуспешен опит да започне революция заедно със своите другари. Но според Макс Нетлау, който е анархист и историк на анархизма, напротив, в началото на Първата световна война, повечето анархисти са заели позиция в подкрепа на собствените си държави. Макс Нетлау, кратка история на анархизма, 1935 година. Войната завари анархистите във всички страни, неподготвени за нейната експлозивна неизбежност, но те се примириха с нея и скоро продължиха, както всички останали, да заемат страна в конфликта. Не беше трудно да се предвиди какво ще направи или каже всеки. Умовете на хората в различните страни, които години наред денонощно бяха подготвени да отговарят на политическите интереси на съответните държави, сега бяха напълно оформени и малцина анархисти бяха имунизирани срещу влиянието на средата. Въздухът беше наситен с предразсъдъци и илюзии, които хората си правеха по отношение на малките националности и определени раси. Намираха се всякакви правдоподобни оправдания за империализъм, за финансов контрол и така нататък. Към февруари 1916 година това вече се е променило. Влиятелни анархисти като Кропоткин и Жан Граф излизат с манифеста на 16-те, в който казват: Манифест на 16-те, 28 февруари 1916. Ние добре осъзнаваме, че германската агресия е заплаха не само срещу нашите надежди за освобождение, но и срещу цялата човешка еволюция. Ето защо ние, анархисти, антимилитаристи, врагове на войната, страстни защитници на мира и братството, се нареждаме на страната на съпротивата. И ето защо не се чувстваме длъжни да отделим съдбата си от тази на останалия народ. И заедно с тези, които се борят, смятаме, че не може да става дума за мир, освен ако германското население не откаже да служи повече като инструмент за проектите на пангерманско политическо господство. Но въпреки позицията на толкова влиятелни хора, повечето от анархистите вече са се научили урока от войната и масово се противопоставят на този манифест. Едва стотина души публично заемат неговата позиция. Още по-любопитно е, че само две години по-рано, през 1914, Кропоткин пише, че революцията е нашето единствено решение. Кропоткин, война, 1914 година. Нека погледнем истината в очите. Договаряне, баланс на силите, демилитаризиране, обезоръжаване – всичко това са хубави идеи, но без никаква практическа стойност. Само революцията, която да върне машините, материалите за производство и цялото богатство на обществото обратно в ръцете на създателите,
и да организира производството по начин, който задоволява нуждите на всички, само тя може да сложи край на борбата за пазари. Изглежда историята натиска хората, включително и анархистите. Въпросът е в това, кой колко ще удържи рефлексия на ниво действие. Ако трябва по-човешки да погледнем на въпроса, който коментираме, примерът с Кропоткин показва как човекът се поддава на натиска на събитията. Даваме примера не за да критикуваме и изискваме, а за да изострим критичното внимание на заинтересованите от тези въпроси настоящи слушатели. Именно това е смисъла на нашия запис. Защо хората забравят за революцията? Защо се поддават на натиска на събитията? Наричат се анархисти, а следват дневния ред на властта. Ето за това ще говорим в третата част от нашия запис.